Много момичета има, които се плашат да тренират тежко, защото имат убеждение, че ще заприличат на мъже. Насърчавам момичетата да не ги е страх от по-големите тежести и от базовите упражнения най-вече. Сещам много яко напомсване в дупето. Това ли е любимото упражнение? Това ми е най-омразното упражнение. Миришиш ми на море, бе. Миришиш ми на море. Това са 220 кг. Щупи в машината, ти ми скриеш ръката. Бе, надупи ми се. Мале, какво дупенци. Един бой. Ей, ще те изритам. Анорексично състояние. Ти много смисъл. Как един човек нормален може да прави мъртва тяга или нещо с лост с такива ногти? И структура ви е много заедлив, да знаете. Да не скъсаш клинчето. Мен сега ще ма нахейтат, че много съм се разголила. Ей, баси гърняга! Здравейте и добре дошли обратно в моя канал. Това е новото видео, което ще бъде снимано днес с Деси. Това е на момиче, с което се... Това е на момиче, с което запознах наскоро и реших да заснема това видео, защото тя е едно от момичетата, които вече познавам, които тренира по един по-рядко срещан начин. Още не всички тренират като нея. В следващите няколко кадри ще видите и тренировката, която направихме. Не се чудете защо я снимаме така малко в такава ситуация, защото просто не намерихме място, на което да го снимаме интрото. И затова сега го правим това след тренировката. Малко ни саботираха в самата зала. Не знам кадрите как ще бъдат заради музиката, която ни пуснаха и ни усилиха. Нали така? Нарочно или не, не знам. Нарочно беше. Както и да е, да не се фокусирам върху това. Решил съм да преминем през нейната тренировка, аз ще преминам през нейната тренировка за крака, с акцент. Малко. С акцент. С акцент, дупенце. Чаре! Точно така, дупенце. Така, тъмо... само да спомня. Чакай, не взимай думата. Чакай, че тя много говори. Пойди малко, момикуши, че не говори. Сега, ще бъде доста интересно, така че ви насърчавам да останете до края, защото правя хип тръст. Аз съм правил доста време. Стигнах едни не лоши килограми, бих казал. Не знам, вие ще прецените. И така, представи си, на колко години си? Аз съм Десислава, на 18 години. И тренирам от около 2 години, като по-сериозно, може би от година. Като стартовото ми приложение беше от напълно неразбиращ човек, не стъпвал никога в зала. Нормално и за годините, на които съм била тогава. На колко беше тогава? На 16. Стартовото ми положение беше с 23 кг по-надолу от това, което ще видите по-нататък във видеото. И бях достигнала до някакво, може да се каже, анорексично състояние и залата беше това, което ми помогна да изляза. Това ми служи като стимул да продължавам да тренирам по, както ти каза, по-различния начин от който тренират момичетата. Много момичета има, които се плашат да тренират тежко, защото имат убеждение, че ще заприличат на мъже, но не е така. Точно по-големите тежести, естествено правилното изпълнение на упражненията са това, което оформят мускула. Така че насърчавам момичетата да не ги е страх от по-големите тежести и от базовите упражнения най-вече. Всъщност да разбирам, че фитнесът е спасил един вид от това, което си била преди. Нали, била си по-слабичка, ако ми позволиш мога да сложа снимки, ако не няма да слагам, но да, била си слабичка. Може да сложи снимки. Била си доста слабичка и всъщност сега, като се сравниш с сегашната ситуация, ти си друг човек. И в случая тогава, когато беше слаба, ти си изпаднала предполагам в някаква такава... Летаргия. Точно, в смисъл такъв, ти си била слаба, може би се ограничавала от храната, не знам дали си тренирала, дали си спортувала нещо. Така, но... аз съм била друг човек не от толкова от към това как съм изглеждала, нали? Това е което се забелязва от околните хора, но начинът на мислене е съвсем различен. И фитнесът просто те измъква от тази дупка, в която изпадаш в капана на хранителните разстройства. Не знам дали има от вас гледащите момичета, които са преминавали през това, но да имаш дисциплината сам да се убедиш кой е правилният път и не беше лесна задача. Ние точно всъщност вчера това коментирахме, че хората като теб по принцип, нали, са били в едната крайност и сега малко преминават много са в другата. Крайност, да. Тоест рибени. Защото ако си останеш в тази крайност, не или е много добре. Да, няма как да преминеш в нормално положение, или си в едната крайност, или си в другата. Абсолютно.
Добре, искам само да питам едно последно нещо. Питай. Като завършах на това нещо. Ако можеш да дадеш като съвет на останалите момичета, които примерно се намират в твоето положение, когато си била, представи си, когато съм била преди. Примерно представи си, че едно момиче на 15 години в момента ти задава въпроса на какво би направила на нейно място. Тоест, ако съм била ако момиче в моето предишно състояние ме пита този въпрос. Да. Да. Дори да те е страх да започнеш, да си мислиш, че ще бъдеш осъждан от хората. Защото и аз имах такива притеснения. Започнах много стеснителна и срамежлива, не знаейки какво да правя. Но постепенно с наблюдаване на другите хора в залата, с питане, разбираш, че никой не е там да те осъжда. Правилните хора само биха искали да те насърчат, да ти помогнат. Така че да не ви бъде страх да си питате. И дори да правите нещо грешно, по-добре да се опитате и да не успеете, отколкото никога да не пробвате. По-добре грешно, но след това да си получиш от грешките и започнеш да го правиш правилно. Просто да започнеш, да влезнеш. А вече как ще стане? Има хора, които могат да ви помогнат в фитнеса, хората, които реално погледнато имат някакви значими резултати, тренират от години и не мисля, че би им било проблем да ви дадат някакъв съвет. Даже с удоволствие. Да, това е. Това е, добре. Оставяме ви с тренировката. Хайде. Много ми е скомфузно това. Започваме с първа работна серия. Искаш да ритна ли? Колко повторения правим тук? Ми не съм добре с математиката, колкото станат. Окей. Okay. Колкото станат? Ти не се ли броиш повторения? Не. Сериозно? Да. Защо? Чакай, тая пейка са меси. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Shit by my shoulder, cause they treat me like an outcast. Ай сега дай за мен да сложим по още една десятка. Да се не затиснеш. Не знам, ще го изрежа, ако се затиснеш. А, не. Так, значи хора, не съм правил хиптръст, може би от, не знам, 3 години. Последно, когато правих хиптръст, беше точно тук, между другото. Виж как пречиш с твоите екипировки. А, преча ли там? Извинявайте, махнете. Слагаш си краката на ширината на раменете, с пръстите навън. Добре. И погледа напред, не нагоре. Напред, не надолу, не нагоре, да, напред. Да. Сещам много яко напомсване в дупето. Днеска няма да тренираме професионално в твоите критерии, ще тренираме по-хамалски. А не си ли яла за видеото? Едно барче. Ти нещо яда ли преди тренировка? Едно барче за само целия това ден. Да, бе. Да. Не го правете това нещо. Така, втора серия за мен с 160 кг. А майко... Мамайко! С ти леки, какво се правиш? 9. 180. Разгоръщих се, се влича на 180 кг. А ако не се опитвам да контролирам, ще мога и повече, ама. Ще ушамар. Айде да видим. Баси. Това ли ти любимото упражнение? Това ми е най-омразното упражнение. Кое ти любимото упражнение за дупа? Няма такова. Няма такова? Аз не обичам да тренирам крака. Не обичаш да тренираш крака? Не. Ръб. Те ще вият гърба. Не. Това ще го изрежеш като го фейлна. Ще няма да режа. Точно това ще остава даже първо. Така за интро да тъжи. Миришиш ми на море, бе. Да, не мога. Миришиш ми на море. Опитват се да ни саботират сега, гледай какво става. Басите пунгерите. Браво. Не мога, не мога. Можеш поне още... Нула. Та не питайте как стигнахме до 220 кг. Стигнахме. Свършиха дисковете. Това са 220 кг. Сега съмняваме, че ще мога пак 10, обаче ще видим. Не се знае. Целта е да останем живи, не да направим повече повторения. Да. Оф, не трябваше да пия вода. Айде бе, ама се напикаеш. Чакай. Добре, това е много тежко. Добре. Това е много тежко. Ще правим ли още тук или? Аз искам да направя още една с 100 за глотка с брой. Значи аз така ще направя. Да. Ай. Сега това как ще го махнем? Както го сложихме. Така, стигнахме до последната серия, която ми се пада четвърта, нали така? Или пета? Май пет. Май пета серия.
но тя не знае, що правим 5 серии. Смисъл, аз като я гледам, тя не знае защо го прави, просто така си го прави, което няма лошо. Смисъл, полусет го прави. Но... Аз ти казах, че не тренирам по такива... Да, ти не тренираш по такъв начин, аз пък, примерно така като тебе, не мога да тренирам. Ама то си е до човек. Та, сега с 100 кг ще направя до отказ, като няма да ги броя, просто ще направя наистина до отказ. В смисъл, не знам колко ще станат, но буквално докато не мога да мръдна лоста. Till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious. I'ma go cautious. Stupid machine. I'ma steal everybody's name. Има едно упражнение, което да е най-гълното за крака. Това е то. И беге клека също. Това ми е отвратително упражнение. Предпочитам да клякам с лоста, отколкото тука. Защото... Да те паза ли? А? Да те паза ли? Може да. Защото... когато пуснеш, не знам ти дали си съгласна, но като пуснеш е така додолу и е тук, е това движение вече. Първата сила, една трета от движението долу е най-трудно. И много е гадно. Много е гадно. Слушалки, искаш да не си толкова гадно. О, стана ми солено на очите. Солено ще става? Солено. А колко са? 200 кг. Повече, защото има и тежест на машината. Че напълно е възможно. На първото повторение просто да се затисна. Няма, аз ще ги бутна. Добре, успокои ме. Ще разчитам на те. Айде бе! Стига, стига, стига. Ти ми спориш апът. Вижте, това е тайната на добрата тренировка. Да си ровите в месенджер и отговаряте на съобщения. Какви съобщения? Аз съм толкова антисоциална. С кой да си говоря? Освен с камерата като тебе. Аз ти предлагам да си купиш една камера. И да си говорим вкъщи заедно. Да, и да си говориш сама. Какво аз така правя? А у вас те затваряш да си говориш с камера? Да, затварям се, заключвам се и почвам да си говоря. И после си трия видеята. И чакам, ти отговаря. Тя е малко сега в един такъв период, който е по-мълчалива. Но понякога ми отговаря. Това е по-лошо, ако ти отговаря. Тая серия ще бъде ама до мръсен отказ. В смисъл... Окей. Значи спирам чак когато не мога мръдна. Тогава аз няма да помагам. Ама как ще, издърбам по-себе? Мога ли да излезе? Да. Ще използиш от тук. Ама не, мен ще ме затисне тук и аз пълна направя. Просто пускаш машината и излизаш. Още три. Мене маха на страх. Хайде бе. Това е. О, не знам колко става. Много. О. Мене вече ме е страх от тебе. Между другото, много добре се усеща тази машина. Почна ми харесва. Лоста, върви по краката. Добре. Сякаш искаш да се надупиш на някой. Добре. Гледаш да не си сгъваш много колената. А ако не знам как да се дупе на някой. Are you serious? Може да не знаеш. Добре, ще стане за тебе, надупи ми се. Не знам дали го правя. Това ми е леко. Ма няма да правя с тежко днес. То ще ми стане като тягата. Ще правиш ли си? Не, направи ти. А, да, мъчи се ти. Да, мъчи се. Аз ще си почивам. Ме ми е интересно да те гледам. Как се мъчиш? Как се мъчиш? Ужас. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame. Yeah, yeah. Okay. Born a rock star and this life gon' live it. Мале, какво дупенци. Моля? Кой има фитили? Ще ми направи. Това последното ще го мяташ така. Кой? Последното повторение ще го фърляш така. Защото ме заболяха ръцете. Всяко едно така фърляш. Добре, няма повече. Аз сега обаче ще го направя на там. Що да не ти гледам дупето? Ми това, да. Малко ме е срамно. Добре, малко ме срамно. Ами, това ме се обърна пак. Тихо, пречиш ми. Пречиш така.
Не, отзад бе! Отзад, отзад. Това упражнение не го харесвам. Кажи сега това, кое упражнение ни се пада? Четвърто упражнение, задно бедро. Правим тук 3 серии ли ще направим или 4? 4 обаче ще ги... Може ли да се обърнеш към камерата? Тук ще правим 4 серии. Добре. И ще редуваме с разгъвач. Значи не е в супер серия, а просто едно след друго. Да. Добре. Тук отново не броим повторения. Да. Вижте тя как ме отебава, да, само на всяка серия си слага слушалките. Тя не иска да говори хора, така че ако мислите, че видеото е празно и няма приказки, това е защото тя не говори, тя само не слуша музика. Колко страни правим тук? Докато ни се дореве. Докато ни се дореве, добре. А, после правим дроп серия. Дроп серия, добре. Колкото можем, добре. С повече програми. После... Ма тук нещо не ми е удобно. Я гледай, това задно бедро... Пак ми се е бава. Това направо ще ще те изритам. Не скъси този панталон днеска. Ти много смисъл. Как един човек нормален може да прави мъртва тяга или нещо с лост с такива ногти? Ама кой ти каза, че съм нормален човек? Да, тя... Да. Ма не мъга се и така. Добре, извинявай. Аз можеше с уния кила да направя повече. Добре. Инструктора ви е много заедлив, да знаете. Аз не съм инструктор. Инструктор си. Не съм. Сега по-удобно ли си? Една идея. Ма пак... Като правя и се празалям напред. И аз се празалям. Защо така? Защото така. Да не скъсаш клинчето. Вижте за какво бедро става на въпрос. Гледай. Ма само се бава цяла тренировка. Гледай. Ще правя на това. Ама за ти помогна? В принцип така, когато пипаш мускул и го по-добре се усеща. Що не ми го каза на мускулите чака? Бре, това много тежко, бе. Викам, защо скипваш стреча? За кое имаш преди стреча? Горе или долу? Долу. Ще да разтягаш хубаво квадрицепса. Ай, имаш преди да правя по-баба негативна и така. Не, да разтягаш хубаво квадрицепса. Облегалката максимално назад, да мога да разтегнеш квадрицепса. А ти даже и газа го дигаш? Да, дигам. Защото аз се опитвам да го залепа. Не, дигам. Пробай една серия така с подигам. Дигам стреча, какъв е брутален. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder, cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till they... Продължи сега. Понеже днес тренировката ни беше с акцент за дупе, затова правим тази дроп серия накрая. Ако е тренировката фокусирана върху предно бедро, тогава това ще го правим в началото, а това няма да го правим изобщо. Тоест в началото, вместо хип тръста, почваш с предното бедро. Да. После клек, български клек и така нататък, 9-те кръга на... А днеска няма правим български клек? Няма. А тук не броиш повторения? Не. Добре, това е малко странно. Как не броиш повторения, в смисъл? Не, аз не тренирам по учебни. То някак си ми идва инстинктивно да броя. Не ми идва инстинктивно да броя. Аз си мисля за някакви гадни работи, докато го правя. Мен сега ще ме нахейтят, че много съм се разголила. Гледай ти ги на мала вече. Аз викам просто... Тя май ще е широка тая. Мале, чакай малко. Але, колко коса! Шелата! Е, така. Лене, това не мога, това не възможи това да мине. А де ли бой? Аре, бе, само го казвам, че ма не ням. Дай сега. След видеото, тук да няма... Добре, колко искаш? 40. Дай сега малко да те затрудним, не може така да ти е лесно. Баси гърняра! Не! Добре, давай. Мале, се едно му обладаха някакви демони.